Дай ми седмки за сите пари, 2 фишека дай ми. Кой си ти, бре? Блажо съм я, бе, цацко, бе. Блажо! Кай Ти си, ли бе? си, бе, пичка ти, майчино? Защо ще ме псуваш така, бе? Блажо ми извини, 10 години виж в Америка, ги беше падиш. Ай, още един. Айде още един. Кай си, бе, пичка, бе, майчино? така е, разбираш ли, бе, Леле, бе, Блажо. От кога не съм те видел. Сърцето ми се напъни, вака, значи земя, кок я сретнал Нью Йорк. Добре, бе, Блажо, ние пред 10 години заедно дойдоме и от утре дента те снима. Ти шо направи? Кай отидеш? Шо се деси, бе? Ич за мене не ме питувай, шо све не се фана за коя работа, се банкрот до банкрот. Един ово язик ще го научи баво. Вино да се намало. Видиме мен. И дека го купи баба, бе? Руска мафия. Да, бе, видиш обава ти стоя, ти какъв селяк беше се и акцента си го дотерал се. И пицарят. Шо работеш ти, бе? Откъде дека ти вълко пари? Блажо, мене много ме. Утре ден, как се разделиме, така ми тръгна бизнесът. И идем тук, гледам най-големата банка. Това е най-голема банка в Нью Йорк, разбираш ли? И гледам, нема семки, никой не продава. И почва семки, кикиритки, лизавчиня, пуканки. Нево пуканките, пък как се радуват американците? То не знаеш, че им пука, отме се радуват. Се радуват на покаяне, И бе? семките най-много ми одат. Семки продавам, на пауза излеват, семки си купуват, събайли кои да семки си купуват, но доеге семки си купуват, дома носят на децата се радуват. И аз имам да видя тук, everybody семки яди. Чо, алма да продават, така ми оде. От моите пари ще ти ги взимаш тук и после кутя правиш. Важно, сега това пред камерите сега. От твой пари, това се е за тебе без пари сега, молим ти се. За на телевизия, не? Айде. Дай сега това. Яди ти, Слушай. как си? Може ли с тебе една молба да кажем, ти че толкова добро знайдем? Трябва да те пребацам до негде. Не, ти ми превъзпционам с това метро и пошо е. Кажи ми ти на мене, може ли ти на мене да ми дадеш някоя кредитче, някоя паричка да ми дадеш? Леле, Блажо, колко ме е жал, ама по това питане нищо не можем да ти помогнем. Защо? Ами, аз семки продавам, ово е банка. Що има това връзка с парите, ти на мене ще трябва да ми ги дадеш? Ами, имам судив договор подпишано на нотар. Они не смеят семки да продават, а и аз не смеям кредити да давам. Естав, И сега, що да правим за Крисмас? пей кришмански песни, ще ти кажа.